Здравейте! Това е следващата лекция от поредицата, която се казва Развитие на структурата на съвременната скулптура. Ще разгледам в няколко аспекта развитието на съвременната скулптура. Вече видяхме промяната на местата, населявани от скулптура. Сега ще погледнем малко по-детайлно на развитието на структурата на самата скулптура, която от началото на миналия век и до ден днешен търпи небивало за векове преди това развитие. В света на картината, измислена от автора, целият свят вътре в рамката е създаден от художника, както средата, в която се случват събитията, така и самите събития, така и самите герои. Важно е да отбележиме, че в света на картината, т.е. света затворен от рамката на картината, всички действия, средата, в която се случват те и героите, са измислени от художника. В скулптурата това нещо не е възможно, защото скулптурата съществува в реалния тримерен свят. Тоест, зрителя и скулптурата се намират в този реален тримерен свят. Фактически. Така че, говорейки за скулптура, ние трябва да говорим за нейното развитие и като структура. Какво имам предвид? В началото на миналия век, даже по-голямата част от миналия век, ние имаме много характерния пример на скулптура предмет. Какво значи това? Имаме нещо, направено от автора, това нещо граничи с въздуха на ниво докосване. Няма проникване на въздуха в скулптурата. Нещо, което се случва на следващата стъпка. Можем да дадем много примери на скулптури, които са направени миналия век, всички от които отговарят на това определение. Следващия етап в развитието на структурата на скулптурата, това е скулптура пространство. Какво се случва? Скулптурата предмет се отваря и вътре влиза въздух, както и погледа на зрителя. Първия пробив в това отношение има много спорове, кой го е направил, дали Хенри Мур или Барбара Хепворт. Първата, която е направила пробив в плътна материя, в камък, това е Барбара Хепворт. Хенри Мур развива тази нейна идея доста успешно и оттам започва промяната на скулптурата предмет в скулптура пространство. По-нататъка това пространство, вътрешно пространство, започва да се отваря. И в него започват да се случват допълнителни работи, както виждаме при Хенри Мур. Имаме някаква скулптура, която има интериор. Това е много важно да отбележа. Поява на интериор в скулптура. И вътре в този интериор се случва още нещо. Скулптура. Пластична форма. Като се отваря скулптурата предмет и вътре влиза въздуха и естествено и погледа на зрителя, това нещо е съществена промяна в структурата на скулптурата и бележи нейното развитие. Когато се появи това пространство, което всъщност
не е ново, защото лятата в бронз скулптура, тя притежава интериор. И винаги е притежавала, но той не може да бъде използван за целите на скулптурата. Той е един затворен въздух, който никой не може да види, да пипне, да помирише, камо ли да свърши някаква работа от пластична гледна точка. Така че появата на интериора в скулптурата и неговото напълване с друга форма, Хенри Мур има няколко много хубави примери в това отношение. Има една глава на Гладиатор, има една, да не ги изброявам едно по едно, ще ви ги покажа на монитора. Този интериор в скулптурата и неговото напълване с ново съдържание е първата сериозна крачка в промяната на скулптурата. Някои скулптури стават достатъчно големи, за да може вътре да влезе дете, за да се снима или да си поиграе, или да постои там. Тоест, в интериора на скулптурата в по-голям размер може да се конфигурира и човек по някаква причина, но той не е част от тази скулптура. И той е временно явление. Така десетилетия наред този интериор се развива и придобива все по-голям смисъл в скулптурата като форма на изкуство. Появявайки се в интериора на нови неща, те правят възможно появата на тази структура, защото скулптурата вече не е един отделен предмет, тя е структура от няколко неща. И много характерно за този етап е Хенри Мур, тук прави първата крачка, е разпадането на класически хомогенни форми, каквото е човешкото тяло, и появата на въздух, където той в човешкото тяло не съществува. Примерно, разпада се тялото в кръста и се появява между едната част и другата част на това тяло, се появява един въздух. Този въздух също така се развива. И стигаме до скулптура, в която въздухът между елементите е основното пластично достижение на съответния колега. Това е много важно развитие на самата скулптура пространство. Тоест, елементите започват да се отделят, започват да придобиват смисъл и въздуха между тях започва да придобива смисъл и играе роля на организиращо пространство в някои от примерите. Споменах, че може да влезе дете в една по-голяма скулптура пространство, за да се снима, но то не може да прекара там дълго време. Тоест, един зрител не може да прекара в скулптурата примерно няколко часа или половин ден, но това се случва при следващата стъпка на развитие на скулптурата. Това е скулптура среда. Казваме скулптура среда, за да подчертаем, това е отново пространствена конфигурация, пространствена композиция, но в която могат да влезат хора и да прекарат известно време. С удоволствие забелязах, аз имам един такъв проект и това е Мемориала 13 века България в Европа, в Шумен, за който ще говоря отделно, само го споменавам, в който
между скулпторите, бележещи 13-те века на развитието на България в Европа, защото ние имаме и още 12 века развитие в Азия. Тоест, великата Волжка империя България е съществувала 12 века, но в Азия. Можете да погледнете картата на тази огромна предишна България. В този мемориал едно от приятните изненади, които накрая ми поднесе самата скулптура, е, че в нея се задържаха хора, даже по-късно срещах студенти, които ми казваха, това ми беше любимото място за учене. Тоест, ние имаме ново качество. Вече скулптурата среда е скулптура, но и среда, в която зрителя може да влезе не само за да я разгледа отвътре, но може да остане и известно време да прекара в нея. Това са в това отношение като структура са направени още един или два опита, които по принцип са скулптура пространство, това са инсталациите, но по принцип не са нещо ново. Това са трите основни конфигурации, трите основни скулптурни събития, скулптурата предмет, скулптурата пространство и скулптурата среда. Даже и при най-новите скулптури на Тарел, върху който ще се спра в отделна лекция, пак говориме за скулптура среда, защото вътре влизат хора и остават цял ден. Даже се запознах в Мексико с един човек, който е преспал в тази обсерватория на Тарел. Така че по отношение на структурата, това е основното развитие на скулптурната структура. Благодаря ви за вниманието, ще ви очаквам в следващата лекция.